Сега на сцената ще излезе една певица от отбора на Миро. Тя се представи блестящо на вокалните двубои. Тази вечер тя ще ни изпълни песента на Destiny's Child Survivor. Представям ви Елица! Елица! Абсолютен оцеляващ е тя. Мариана, какво ще кажеш за Елица? Тя се превърна в един изстрахотен изпълнител. Не знам какво чуват зрителите, но аз искам да кажа, че ние присъстваме на нещо уникално. За пореден път се убеждавам България колко талантливи хора има и надявам се правилните хора да гледат и наистина да обърнат внимание на българската музика. Поздравявам те, Елица, ти беше прекрасна. Не се притеснявай, изпя страхотно парчето. Ако изпълнението на Елица ви е харесало и искате тя да остане, изпратете името й като SMS на кратък номер 1680. Или пък гласувайте за нея в интернет на адрес www.glasatnabulgaria.bg. Това беше изпълнителката от отбора на Миро, Елица!